излизай от улея. Карай в улея. А? Карай в улея. Улея, здраво. Да на къде те изхвърли там? А ти, Чаро, горе ли се качи? Говори си, обърнах и се слезах надолу. Давай. Точе. Моля ли да приближава? Не. Предварително може, ама по време на това не може. Айде. Давай. Точно. Давай. Ей, Айде, Айде пак. чакай, чакай.